Добре. Не знам дали ще успея за времето, което остава, да ви представя един кратък семинар върху духовните дарби. Този семинар има за цел да видим какви дарби описва Свещеното писание, като разбира се, важно да открием себе си, къде е нашето място с тия дарби, какво смятате, че на вас би хармонирано като дарба, която Господ е дал. Като предвиждам след обед от 5 часа, който иска да дойде да се направи тест за духовните дарби, за откриване на духовните дарби. Това е пожелание. Ние с жена ми в 5 часа ще бъдем тук, който има желание може да дойде, за да провери коя е неговата дарба. Имате предвид, че в проповедта ще участвате и вие, т.е. заедно ще изследваме дарбите, ще ви задаваме някои въпроси, които биха могли да ни помогнат да класифицираме библейските дарби, защото е много важно да видим начина, по който Бог ги е разпределил. Това помага на църквата да видим в каква хармония работи. Когато говорим за духовните дарби, има 4 текста, които са много ключови. Дарбите се намират из цялата Библия, но 4 текста са много с концентрация на изброяване на духовни дарби. Това е единият текст, Първо Коринтяни. Тук се казва, че на всеки се дава дарба и тя е за обща полза. Изброяват се мъдрост, знание, вяра, изцелителна дарба, велики дела, разпознаване на духовите, тълкуване на духовите, апостоли, пророци, учители, правене на чудеса, пак се спомена изцелителни дарби, помагане, управляване, говорене на разни езици. Виждате, че около 20 на дарби са употребени само в един кратък пасаж. Вторият пасаж е в Римляни 12 глава. Тук важното е да кажем, че дарбите според апостол Павел се различават, т.е. няма двама човека с еднакви дарби. Господ е направил така, че всеки да бъде зависим от другия. Аз имам една дарба, вие имате друга дарба, от моето развитие зависи от вашите дарби и от моята дарба зависи вашето развитие. Просто така е направил Господ, че ние да работим като екип, а не всеки да работи по-отделно. Поради тази причина дарбите се различават. Споменават се пророчество, служение, получаване, обещаване, раздаване, управление и дарбата на милост. Ние ще ги разгледаме по-отделно тези дарби. Третия пасаж е в 1 Петрово 4 глава. Споменава се дарбата за гостолюбие, но искам да обърна внимание, че ние сме настойници на многоразличната Божия благодат. Настойници означава, че ни е дадено нещо, което не е наше. Настойника, някой, че го дава и ти казва, грижи се за него, развивай го. Другото, което ние разбираме, че тази благодат не е еднаква към всички. Това не е спасителната благодат. Това е благодатта на дарбите. На един дава едно, на друг дава друго. Като Господ го е направил така, че е преценил на кой каква дарба да даде и как да бъде зависим от другите хора в църквата. Споменава се дарбата на говорене, дарбата на служене. Всъщност този текст ни помага, ще ни помогне в класификацията. След малко ще ви покажа. Нека да минем и четвъртия текст. Споменават се пак апостоли, пророци, благовестители. Тук към учителите, към мисионските дарби се споменава благовестител. Това е по-специфична дарба. Ще се спрем на нея. Пак се повтаря пастири и учители. Като в този текст е важно, че се говори каква е целта да се усъвършенства светиите. Тоест, чрез дарбите се усъвършенства светиите. В църквата често срещам хора, които си мислят, че изливането на Светия Дух е просто в един момент и е без някаква подготовка, те просто ще се помолят в един момент Святия Дух ще ги изпълни. Начинът, по който Библията говори за изпълнение със Святия Дух е различен. Бог работи чрез дарбите. Днес развиваш една дарба, утре развиваш втора дарба, Господ ти дава трета, четвърта дарба. Може би текста, който най-ми е фрапирал, който ме е накарал да разсъждавам върху дарбите, е от притчата на Матей 25 глава за талантите. Там, няма да я разказвам, че няма време, но там Исус накрая заключава. Знаете, че един дава една и той си я зарива, а другите я развива. И той заключава така. Ще се вземе от този, който няма и ще се даде на този, който има. Което е доста фрапиращо. Но какво иска да каже Исус? Всеки, който гледа на несериозно на дарбите, от него ще се отнеме, защото Господ трябва да работи по някакъв начин с църквата и ще се даде на този, който е сериозен, който развива тия дарби.
И през годините аз съм наблюдавал как много хора получават допълнително дарби. Просто Господ вижда, че са сериозни, им дават допълнителни отговорности и допълнителни дарби. И щом те са сериозни и ги носят, Господ добавя чрез духа си. И изливането на Святия Дух в нашия личен живот не е просто като чаша вода, която се налива някъде. А това е стъпка по стъпка. Господ дава дарба, гледа дали си сериозен, добавя и те изпълва със Святия Дух и с дарба. По този начин работи Господ и затова за мен е много важно всеки да намери своето място в църквата и Бог да работи чрез него според дарбата, която е дадена. Има различни класификации на дарбите, аз съм се спрял на тази. Според начина, по който те се проявяват. Ако е, например, благовестител, блага вест, много ясно, че говори. Това е дарба на Словото. Тя се проявява чрез говорене. В момента аз съм някакъв говорител, значи дарбата е чрез говорене. Учител, какво прави? Говори. Това е чрез проявяване чрез Слово. Някои други дарби са свръхестествени. Те променят хода на нормалния ход на природата. Случва се нещо свръхестествено и затова те са дарби на чудеса и на знамения. А има други дарби, които са просто дарба на служение. Много хора не обичат много да говорят, обаче са добронамерени, служат, помагат на другите хора, без много да се знае, да кажем. Те вършат нещо, но не говорят, нито е чудеса и на знамения. Така че това ще бъде вашата част. Аз ще говоря дарба по дарба, вие ще казвате къде според вас трябва да потвърдим тази дарба. И ще видите, че е много ценно да направим една такава класификация, защото ни показва начина, по който Господ работи с църквата. Аз бързам, защото в две теми не мога да обхвана всичките дарби. Опитвам се да стигна до средата на дарбите в сутрешния час, затова говоря малко по-бързо. Дарбата на мъдрост, няма да четем стиховете, няма тази възможност сега да четем стиховете, но който няма мъдрост, нека да иска отгоре. Всяка мъдрост идва от Господ от висините. Всяка дарба започва с това изречение. Особена способност, която Господ дава на някои членове на Христовото тяло, в по-голяма мярка, отколкото на другите. Не, че другите нямат, но някои се изявяват, някои просто тази дарба е характерна за тях. В какво се състои дарбата на мъдрост? Човека, който има дарбата за мъдрост, често много бързо открива пътя към някои решения. Той дава съвет на църквата и обикновено църквата слуша този съвет. Тоест, когато ние усещаме, че даден човек има дарбата на мъдрост, ние сме склонни бързо да приемаме неговия съвет. Защото по принцип знаем, че съветите, които той е давал, са водили до нещо правилно. Това са хора, които много добре анализират, запаметяват и бързо достигат до практичните решения. И когато дават съвет, този съвет е правилен. И хората усещат, че този човек говори правилно и дава правилен съвет. Поради тази причина обикновено той представя някаква посока на действие и хората бързо се съгласяват с него, че това е правилната посока, в която трябва да се движат. Къде бихте сложили дарбата на мъдрост? Мъдрост. Свръхестествена ли? Не. Дарба на действие ли? Мъдрост. Ако някой трябва да е мъдър съвет, как го прави? Чрез Словото. Той дава Слово. Това е типична дарба на Словото, но разбира се, би могла да бъде дарба и на служение. Би могла, но тя е преди всичко дарба на Словото. Дарбата на вярата. Сега, братя и сестри, тук не става въпрос за спасителната вяра, която е за всички. Дарбата на вярата е когато някой с относителна... Това са хора, които дърпат църквата напред. Това са хора, които виждат, създават планове и казват, това може да стане. Такива хора, ако представят някаква идея на църквата, голяма част от църквата ще каже, това я стане, я не стане, трудна работа. Хората на вярата обаче казват, това може да стане. Дайте да тръгнем, ще видим как Господ ще нареди нещата. Тези хора могат да не виждат целия път, но имат вярата, че Господ ще се намеси и църквата ще достигне до някакво добро решение. Това са хора, които стоят в основата на някакви нови идеи, задвижват църквата за някакви планове, изискват от самата църква и я бутат да върви напред и очакват Господ да се намеси. Те казват, Господ е обещал, че ако ни правим това, Той ще помогне. Как не знам, но знам, че ще помогне. И хората на вярата обикновено са в основата на новите планове. Бутат църквата напред, другите могат да тръгнат с колебания, но
пътя, по който Господ ги води, показва, че Господ ги благославя, показва им следващи крачки и ако се обърнат години назад, се казват, добре, ние не вярваме, че той ще стане, обаче това нещо се получи. Това е тая дарба. Тя по-скоро вижда напред. Тя по-скоро вярва в пълнотата на Божието обещание, че той ще се намеси дадено нещо да се получи за добро. Къде виждате дарбата на вярата? Няма да четем всички характеристики. Къде виждате дарбата на вярата? Тя е и дарба на чудеса, защото този човек обикновено вижда ясно това, което другите не могат да видят, но тя е дарба и на служене, защото такива хора обикновено дават пример. Те започват да задвижват някакъв план, дават пример на другите и ги увличат в това служене. Дарбата на знание. Сега има хора, които просто им се удивлявам, могат да запаметят много неща. Могат да ти рецитират едно стихотворение от 3 страници. Аз на третия ред се запъна точно какво беше, но това са хора, които помнят. Сега, дарбата може да възгордее, това е предупреждение на Божието Слово, но тези хора, които имат истинската дарба на знание, те не насочват към това колко аз знам. А това са хора, които, да кажем, в съботното училище разискваме нещо и те си спомнят някакви факти, които са чели, складирали са някъде в ума си и казват, а знаете ли това нещо? Аз четах еди какво си и то е за полза на другите. Тоест дарбата на знание не е някой да се изяви, че знае, а дарбата на знание в необходимия момент помага на църковното тяло да получи по-ясна представа върху Словото или нещо друго, което ще помогне това знание. Но такива хора складират в ума си неща, които обикновено, аз да кажем, бързо забравям. Но тези хора пък умеят да помнят много по-добре, отколкото от другите и го казват в необходимото време. Къде да го сложим? Значи това е типична дарба за слово. Той съсеща нещо, което може да насърчи другите, казва го и това е дарбата на знание. Дарбата на изцеление. Тук не говорим за стил на живот, тук говорим за свръхестествено изцеление. Много такива изцеления са описани в Библията. Изредил съм случаите, в които се споменава и като дарба, и в които апостолите са го практикували. То променя нормалния ход на болестта. То по свръхестествен начин излекува човек. Не, че човек го излекува, Бог го излекува, но такива хора, когато се молят, Господ чува молитвите им и се намесват по свръхестествен начин. Обикновено такива хора обичат да се молят за здравето на други хора. Обикновено такива хора имат опитности, че в други моменти Господ се е намесвал и по свръхестествен начин е изцелял някой друг. Такива хора могат да разказват опитности и казват, аз се молих да знаеш какво се случи и разказва как човека е оздравял. Това са така белези, по които ние можем да познаем. Къде да го сложим? Типична дарба на чудеса и на знамения. Типична дарба. Има няколко дарби, които трудно можем да ги разграничим. Те може би и се препокриват. Но дарбата за чудеса и знамения, която е описана, например, се казва, че делата на апостолите ставаха много чудеса и на знамения. Явно Господ възлага върху определени членове на Христовото тяло да извършват някакви много могъщи дела. Това са хора, които правят големи неща. Как ги правят? Бог просто отваря някакви врати, случват се дори и свръхестествени неща, но те променят нормалния ход на природата и чрез това чудо много хора, да кажем, повярват. До голяма степен дарбата за чудеса и знамения, дарбата за изцеление, по-нататък кои дарби ще срещнем, до голяма степен се препокриват, дори понякога са идентични, но така не че са описани отделно и затова съм ги класифицирал отделно. Тази дарба върви всъщност самото си наименование, тя е дарба на чудеса и на знамения, затова няма да ви питам къде да я сложим. Стигаме до една много сериозна дарба, дарбата на пророчеството. Касае много нас като адвентен народ, какво е пророчество, как се изявява тази дарба, как се получават пророческите видения, как пророческите вести. Знаем, че това става чрез видение, чрез сън, понякога Господ говори на глас. Но като цяло определението за пророка е, че Бог проявява своята воля чрез някой човек и тя става достояние на църквата. Не е задължително пророка да изказва пророчества за бъдещето. Това не е задължително. Пророка изявява Божията воля на народа.
Това е определението за пророк. Понякога някои пророци могат да бъдат за цял живот. Такъв е случая на Исаия, Еремия, Даниил, Елен Уайт. Понякога дарбата на пророчеството се появява за някоя специфична нужда за църквата и после тая дарба не се проявява чрез човек. Тоест може да бъде само за кратко време. Но повечето от пророци, които са описани в Библията, дарбата е дадена за цял живот. Така, къде според вас може да сложим дарбата на пророчеството? Чудесата, съгласен съм. Пророка какво прави? Слово, говори. Но ако прочетете какво е пророк в Библията, ще видите, че много често пророк се отказва. Що са знали, че това е много сериозна работа, защото това е служба за цял живот. Всъщност това е единствената дарба, поне която аз за себе съм открил, която обхваща и трите систематики на чудеса и на знамения, на слово и на служение. Може би затова апостол Павел казва поднейте за дарбата на пророкуване. Може би специално затова е спомената тази дарба. Така, дарбата на разпознаване на духовите или дарбата на прозорливост. Какво представлява тази дарба? В общи линии, когато се срещне с непознат човек, много бързо да разбереш какво стои зад фасадата на този човек. Да кажем, влиза непознат човек в църквата и се държи много приветливо. Но човека с дарбата за прозорливост се казва, бъдете внимателни с този човек, защото той има някакви задни планове. Не ги знам още какви са, но такъв човек е чувствителен към това да разбере дали този човек идва за добро на църква или си има някакви неща, които той си мисли. Възможно е голяма част от църквата да не го разпознае, а той да е прикрит някакъв лицемер, който си е направил някакъв план защо да идва на църква. Много причини могат да ви изброя, в които съм виждал хора да идват на църква не заради вярата, а си имат някакви задни мисли. Дарбата на прозорливост е много бързо да разпознаваш човека срещу теб. Дали да му се има доверие или да му се няма доверие. Това е да прозираш през човека, бързо да схващаш каква личност стои срещу теб. Възможно е другите хора край теб трудно да го разпознават, но ако ти имаш тая дарба, бързо да усетиш човека, който е срещу теб. И понякога такъв човек, ако е чистосърдечен, човек е с дарба за прозорливост, насърчава другите, така за по-дълбоко приятелство, за по-близка връзка с църквата. Много този човек е с някакви задни мисли и човека го усети с дарбата за прозорливост, той почва да предупреждава другите, бъдете внимателни с този човек. Къде да сложим дарбата на прозорливост? Според мен тя е свръхестествена дарба, защото виждаш това, което голяма част от хората не виждат, но тя е дарба на служене. Стигаме до две дарби, които са, би казал, най-трудните за обяснение. Говоренето и тълкуването на езици. Защо са трудни тези дарби? Имат много проявления. Знаете, че други църкви ги употребяват като един вид доказателство, че Святия Дух работи. Ако нямаш някаква свръхестествена дарба да говориш някакъв неразбираем език, няма Святия Дух. Това е логиката на много църкви. Сега, какво представлява дарбата на говорене на езици? Ние трябва да се спрем на библейското обяснение. Първо, кога беше дадена дарбата за говорене на езици? Ти седна се на апостолите. Какво се случи, когато апостолите получиха Святия Дух и говореха езици? Първото, което виждаме, като им се явиха огнени пламъци, че те излезнаха и започнаха да мисионират. И в Деяния 2 глава ни се споменава, че има 25 народности. И тези 25 народности, когато слушаха апостолите да говорят, те зададаха следния въпрос. Как тези, които са юдеи, говорят на нашия собствен език? Какво означава това? Че те са започнали да говорят езици, които до този момент не са познавали, но започнали да говорят с мисионска цел. Това е след едно аз да отида в Румъния, не знам румънски, обаче Бог прецени, че на някой трябва да свидетелствам и ми дава по някакъв начин да говоря румънски, без предварително да съм го учил. По свръхестествен начин. Няма обяснение как става това, но апостолите започнаха да говорят езици с цел мисиониране. 14 глава 1 Коринтини пък е изобличение. Ако някой е получил такава дарба, идва в църквата и почва да демонстрира какви езици може да говори
и започва да говори неразбираемо за другите, Павел казва, извинявай, но не е ли по-добре да кажеш 5 думи, хората да те разберат, отколкото да говориш, да демонстрираш, че Господ ти е дал тази дарба. И в 14 глава на 1 Коринтияни Павел е против използването демонстративно на тази дарба. Но истинската дарба е когато трябва да мисионираш в непознат за теб район или хора, които няма как да имаш по друг начин връзка с тях, да им говориш на техния език. И това се приема за чудо, което ги кара да повярват. Така, къде да го сложим? Свръхестествено, щом е говорене, е и изява чрез Словото. Сега, подобно е и тълкованието на езиците, то е явно, че тия две дарби са свързани. Сега, тези дарби биха могли да имат и естествено приложение, освен свръхестественото приложение. Какво може да бъде естественото приложение на тези дарби? Ами да кажем, ако аз трябва да науча чуж език, Господ ми дава бързо и лесно да го науча. Аз не съм толкова сумен, много съм мъчен. С английския съм мъчен от много години. Не, че не го говоря, но не го говоря хубаво. И съм си казал, че Господ, трябва да се примиря, че Господ не ми е дал тая дарба. Просто с измъчване го уча. Имам приятели, които за няколко месеца правят напредък много по-голям от моя 10 години съм мъчен. На дарбата. Аз нямам тая дарба, но те просто влизат бързо. Това е когато един човек иска да предаде Божията вест, той бързо научава езика и влиза в контакт с хората, на които трябва да говори. Тълкуването на езици е нещо подобно. Може да го сравним с преводаческата дарба, естественото проявление с преводаческата дарба. Бил съм свидетел на следното. Канят американец за говорител, но нямат преводач. Какво да правят? Една наша църква плати на един светски преводач. Светски преводач, за да има, защото залите бяха пълни. И човека излизал пред и говори за второто пришествие, за това, че трябва да сме готови. Он се стои така и мънка, говори, никакви термини не употребява библейски. Хората почти не разбират за какво става на въпрос. И той унищожава 50, да не кажа 70% от това, което говорителя говори. Но да имаш един преводач, който живее с това, което говори говорителя, той ще жестикулира, ще действа, няма да свали с нищо от силата на говорителя. Това е дарбата да тълкуваш езици. Бързо схващаш какво иска да каже човека с чуждия език и веднага го придаваш по смисъл на хората, които трябва да го чуят. Разбира се, свръхестественото проявление, ако, както каза Павел, ако някой започне да говори чуж език в църква, трябва да има тълковател. Тоест, ако аз сега почна да говоря на румънски, между вас трябва да има някой, който знае румънски и веднага го превежда на църквата. В днешно време това почти не е необходимо, затова и почти не се проявява тази дарба. Първо, защото учим езици, второ, защото има много начини за превеждане, технически начини, трето, защото има и много хора, които са преводачи. И почти това не се употребява, макар че беше излезе една книга, която разказваше из Африка как има такива проявления в нашата църква. Но Господ не го дава като дарба, ако това не е необходимо. Ако това не е необходимо, защо трябва да насилва нещата свръхестествена дарба? Просто има хора, които добре превеждат и те се включват. Така, също като говоренето на езици, тълкуването на езици го слагаме като дарба на слово и свръхестествена дарба. Дарбата е апостолство. Много особена и сериозна дарба. Много рядка дарба, изключително рядка дарба. Защо е рядка тази дарба? Защото хората, които са апостоли, чувстват призванието, че трябва да отидат някъде, където няма християнско присъствие, на ново място. Тези хора разчитат само на себе си, на дарбите, които Господ им е дал. И си казват, аз трябва да отида там, защото Господ ме призвава, обаче съм сам. Обикновено Господ, когато дава дарбата на апостолство, не дава и други дарби, защото човека просто разчита само на себе си. Няма край него някой друг. За разлика от другите мисионски дарби, които ние можем да употребяваме, когато някой, да кажем, отиде в Бяла да създаде група, той разчита на църквата тук, това е мисионска дарба. Той знае, че зад гърба му може да има други хора. Църквата е зад гърба му. Знае, че може да се обади на някой да пътува с него, да не е сам. Знае, че може да организира група, която да раздава книги или да прави здравно изложение. Това е мисионската дарба. Не си сам. Разчиташ на други хора. Докато апостолите са смели хора, които казват, Господ ме призвава там, обаче мога да разчитам само на себе си. И отивам и
с силите, които Господ му е дал, сам самичък, оформя едно ядро, което по-късно прераства в църква. Затова тази дарба е много рядка. Аз рядко съм срещал хора, които имат убеждението, че трябва да отидат да живеят някъде на ново място, без никаква подкрепа от други вярващи, за да основат църква. Така, характеристиките ги изброих. Къде да сложим дарбата на апостолство? Да, аз мисля, че е дарба и на словото, и дарба на служение, да. И двете дарби апостола трябва да ги, двете систематики трябва да ги поредяват. Дарбата за получаване, дарбата учителство. Хората, които имат дарбата учителство, когато четат от Библията или са на училищния урок, много бързо вникват в смисъла. В техния ум веднага се подреждат нещата за какво говори урока, какви са основните идеи на урока. И когато застанат пред група или пред хора, на които говорят, хората много бързо разбират какво им говори човека. Тоест, някой може да ти говори, ама да ти говори половин час и ти като се тръгне да кажеш сега какво искаш да кажеш. Толкова идеи нахвърли, че аз не мога да се ориентирам. Човека с дарба на учителство така говори на другите или пък изнася урока, че когато се тръгнат, хората казват, напълно ми стана ясно. Какви са основните неща в урока, какъв е извода, какво е предизвикателство, което се дава в този урок, и хората се тръгват с ясно съзнание, че са разбрали и от тази дарба, от това слово те порастват, израстват духовно. Това е дарбата на учителство. Къде да го сложим? Да споменахме на някои от характеристиките. Учителство. Значи това е типична дарба на слово и съм съгласен, че може да се включва и в служение, защото учителя дава и пример. Но тя е преди всичко дарба на словото. Ти учителстваш, ти получаваш. Така, екзорцизъм е друга интересна дарба. Много сериозна и ви съветвам да не практикувате съвичко опасна дарба. Много. Това е една от много сериозните дарби, които ако някой с голямо самочувствие, че може да гони демони, да не стане така, Павел познавам, ама ви точно кои бяхте. Нали? Това е описано в словото. Това не е майтап работа. Дарбата за изгонване на духове, както казва Исус, трябва да бъде предшествана от много сериозна подготовка. Той казва, това не излиза освен молитва и пост. Второ, ако видите такъв човек се разпознава, има белези. Може друг път да поговорим, да не се спирам сега, но такъв човек лесно се разпознава, че е демонизиран. Той проявява свръхестествена сила, той е агресивен, не може да намери място, няма мир в него, често дори говорът му е различен. Има белези, по които лесно се познават такива хора. Но когато става въпрос за изгонване на демони, вие знаете Исус как трябваше да се тършка онзи човек, да вика името, защо ме гониш, ние сме легион, често демоните не са само един, а много повече. Моят съвет е, ако имате досег с такъв човек, първото нещо, което трябва да направите е да се обърнете към ръководителите на църква. Трябва да се организира много по-голямо служене, пост, молитва, подготовка, преди изобщо група от хора да се занимава с този въпрос. Това просто не е толкова лесна работа да изгониш демон. Защото когато човек се е подал на демоните, то не е станало изведнъж. Той е станал стъпка по стъпка, той се е хлъзгал по надолнището, те са така установили мястото си в човека и не става просто с една молитва и демоните да излезнат. Тук трябва църквата да се моли, с служителите, с старейшините, пасторите, специфичен пост, специфична молитва, по определено време, в което този човек нали, да се молим за него или среща с него. Но това е екзорцизма, изгонването на демоните. Просто ви съветвам да не сте самонадеяни в тази област. Разбира се, това е свръхестествено проявление, защото изгонваш свръхестествено същество. Дарбата на помагане, колкото и, как да кажа, да изглежда независима. Когато някой има дарба на слово, той застава отпред, нали? Всички го виждат, и пастора го виждат всички. Но човека с дарба на помагане понякога може да не забележите. Това са смирени хора. Това са хора, които те мислят как да бъдат в полза на другите. Такъв тип хора обикновено много бързо забелязват нуждата на някой.
те са алтруисти, те не са себелюбиви. Те почват да мислят как да помогна на този човек. Такъв тип хора нямат мир, докато не намерят начина как да помогнат на някой човек. Те бързо го регистрират и почват да мислят как аз да бъда в полза. Такъв тип хора дори може да не ги, да не знаете за това, което правят. Те не обичат да се говори за тая работа. Те просто искат да помагат, защото така се чувстват добре, но същевременно няма да го кажат на никой, няма да го демонстрират, аз отида да помогна. Това са по-скоро смирени хора. И колкото и да е странно, често си мислим, че църквата се крепи на по-видимите дарби, на учителите, на пасторите, на старейшини. Истината обаче е съвсем различна. Крепежа на църквата, вътрешната добра, любяща атмосфера са на тия невидими дарби. Колкото повече такива дарби има, толкова по-добре е църквата. Толкова църквата се чувства по-сплотена. Такива хора казват, аз знам, че мога да отида на църквата и мога да разчитам на хората вътре в църквата. Знам, че винаги ще има някой, който да ми помогне. И бих казал, че ако трябва да се моля кои дарби да имат превес, няма да видя невидимите, а точно и тия дарби на тия смирени хора, които ще създадат приятната, близка, братска и сестринска атмосфера в самата църква. Много ценни дарби. Макар че са най-невидимите, това са най-ценните дарби. Къде да ги сложим? Типична дарба на служене. Типична служене. Няма много приказки, няма свръхестествено. Човека отива и удовлетворява нуждата според силата, която има. Дарбата за мисиониране. Аз казах няколко думи за дарбата на мисиониране. Това е да създадеш нови райони, да отидеш на нови места, но да разчиташ вече на плановете на самата църква. Да кажем, ако направите в някоя седом група, вие бихте могли да имате график, по който 3 или 4 от хора от църквата да се посещават този район. Мисионската дарба е дарба, която отива да търси хората, но в района, в който е църквата и знае, че има подкрепата на самата църква. Методите, разбира се, са най-различни, по които може да го направим. Няма да се спирам на характеристиките на мисионирането. Тук един цитат, който винаги много съм обичал от Копнежа на вековете. Всеки се ражда в Божието царство като мисионер. Т.е. Бог очаква от всеки да свидетелства, но някои имат по-изявена дарба да го правят. Просто да бъдат водещите в това, да се създадат нови групи или нова идея за мисиониране. Къде да сложим мисионирането? Да, аз мисля, че е слово, но би могло да бъде изслужение, но преди всичко слово, защото отиваш. Така. Още няколко минути. Бързо опитвам се да говоря. Знаете ли кое е хубавото на всичко? Хубавото на всичко, че един час не е достатъчен половината дарби да ги изреда. Помислете какво е това. Това означава, че Господ е благодатен. Той дава много дава. Толкова много, че за 2 часа едва успяваме да ги изборим дарбите с кратка характеристика. Помислете си какво нещо говори за Бога това. Сега дарбата на ходатайство. Дарбата на ходатайство има тези хора, които обичат да се молят и застъпват за другите. При дарбата на ходатайство е интересно, че Господ отговаря по-често на техните молитви в сравнение с молитвите на другите хора. Просто се молят, искат от Бога и Господ по-често отговаря на техните молитви. Как да разпознаем тая дарба? Такива хора обикновено са винаги в основата на молитвените групи. Такива хора може да ги чуеш, например, братя и сестри, кой ще остане с мен да се моли, искам да направя молитвена група. Или ще отворя дома си, ще дойде някой да се моли в къщи. Или пък на такъв човек, ако му дадеш да се моли, и ако той не прави разлика между молитва при църквата и молитва в къщи, пред самата църква почва да се моли за нуждите на болните, после за нуждите на работещите, после за нуждите на... И такъв човек пред църквата може да се моли 5 минути и другите в църквата вече да казват, айде бе, няма ли да свършва вече тая молитва? Но той просто е свикнал да се моли за всичко, което му идва в ума. Трябва да знаем, че в църквата се молим с кратко по тематиката, за която се молим. Вкъщи вече молитвените групи могат да се молят и по половин час. По-дълго. Но такъв човек просто обича да се моли, в главата му постоянно нахлуват не спомения ми мисли за какво трябва да се моли. Той обикновено такъв човек пита какви са проблемите и си ги запомня. Ти какви проблеми имаш, да знаеш, аз се моля за тебе. Така, тия са характеристиките на хората, които проявяват дарбата на ходатайство. Господ интересно чува по по-особен начин техните молитви и отговаря. Така, къде да сложим тази дарба?
какво служиш, какво правиш, молиш се, какво служиш, не е действие. Не е слово. За мен това е типична дарба на чудесена за мен. Казахме, че Господ чува техните молитви сравнително с по-висока степен, отколкото на другите. Но това не е дарба, която говориш, не е дарба, която правиш нещо. Това е дарба, при която се молиш и Господ отговаря на тези молитви. Дарбата на управление или ръководни. Има две ръководни дарби. Едната е административна, ще я разгледам вечерта, другата е ръководна. Ръководната дарба е по-скоро на местно ниво. Ако трябва да обясня по-простичко, по-разбираемо, не просто по-разбираемо, да кажем, ако някой е председател на съботното училище, той отговаря за някакъв отдел в църквата. Негова задача е да подготви учителите, да ги организира, да знае групите къде ще бъдат, да подготви книжки, ако имате, или други такива неща, които са свързани с съботното училище. Той управлява даден отдел и този отдел се развива добре. Ако е мисионски отдел, трябва да прави график на пътуванията, да знае кои са мисионери, къде ще ходят, да се разработи в ума мисионски план. Тоест, когато е управленска дарба, ръководна дарба, тя е на местно ниво, тя е на ниво църква. Различни отдели, начина по който отговаряме за тези отдели и как развиваме тези отдели. Административната е по-обширна, но за нея ще говоря по-късно. Къде слагаме дарбата на управление? Аз мисля, че е дарба на служене, защото се правят графици, потикват се хората да работят, дава се пример, така че това е дарба на служене. Дарбата на раздаване, много хубава дарба. До голяма степен тя противоречи на нашето естество, което иска да взема, а не да дава. При дарбата на раздаване е характерно, че тези хора са толкова несебелюбиви, че те на първо място поставят нуждите на човек или на църковното тяло. За тях е удовлетворение не когато вкъщи се уредят, да кажем, може би материята свършиха, той ние свършваме. Хората с дарбата за раздаване не мислят по-скоро за собственото си удобство, не са концентрирани върху себе си. Те, например, не казват сега взе заплата, колко добре ще бъде, ако си купя по-хубав диван или по-хубав телевизор. Те изпитват удовлетворение, когато могат да помогнат на някой. Те вярват в пълнота, думите по-блажено е да даваш, колкото да вземаш. Но те го преживяват. Те, например, няма да се добре, ако се купят нещо за себе си, а знаят, че някой в църквата има някаква сериозна нужда. Те няма да се чувстват добре. Те ще се чувстват добре, ако парите, които имат, ги дадат на човека или му купят нещо, или му дадат нещо, което има, за да е добре човека и когато видят, че е добре, тогава ще са удовлетворени. Това е дарбата за раздаване. Тя е прекрасна, защото е несебелюбива, насочена е към другите, вижда нуждите на другите и по-скоро гледа другите да са добре, тогава човек се чувства удовлетворен. Къде е дарбата за раздаване? Тя е дарба на служение. Една още дарба, с която ще приключа сутрешния час, това вече сме обеден час, след това ще разгледам другите дарби, но тази дарба я уважавам изключително много. Моята любима личност в Библията, освен Христос, разбира се, това е Варнава. Не знам дали сте обръщали внимание на Варнава, той обикновено е на втори план, обаче колко много служи той на другите. Савел отива при апостолите, но апостолите казват, кой то си? Дед на гони, по-далеч. Варнава взима Савел да казва, братя, този човек се обърна. От него може да стане прекрасен християнин. И благодарение настояването на Варнава, от Савел става апостол Павел. По-късно апостол Павел и Варнава тръгват да работят и към тях се присъединява младия Йоан Марко. Обаче тръгват и той се оплашва, връща се при майка си. Павел казва така, то след бързо се отказа. Обаче Йоан Марко примисля след време отново решава да служи. Павел казва, не, аз със страхливци работа нямам. Връща го при майка. Варнава казва, не дей така, млад човек е. Дай му шанс. Не. Павел е много така личност, той е с главата напред. Павел е пробивна личност, обаче ако някой се отдръпне от работата, го режи и казва не. Варнава обаче пак е онзи Варнава, който гледа да потикне другите напред и казва, добре, ако ти не искаш, трябва да се разделим. Аз ще взема Йоан Марко, ти си вземи сила. И заради раздора с Йоан Марко, Павел и Варнава се разделят.
Павел и Сила тръгнат в една посока, Варнава взима Марко. Но помислете, ако не беше Варнава, дали щеш да има Евангелието от Марко и дали щеш да има една трета от Новия Завет на апостол Павел, ако не беше Варнава. Значи това е човек, който вижда дарбите на другите и казва, той бързо вижда къде другите има дарби и работи за тяхното развиване. Насърчава другите да се развиват духовните дарби. Такъв човек бързо схваща кой къде му е мястото и го потиква. Ти пробвал ли си това? Да знаеш, може би там ще имаш добър успех. Пробвай това да направиш. Това е да имаш дарбите, да развиваш дарбите на другите. Дарбата за развиване дарбата на другите е дарба на Словото, както и дарба на служене, и тя помага другите да израснат в Христос чрез духовните си дарби. Така, ще спра до тук, защото един час мина. Половината от дарбите съм разгледал. Другата половина, ако имате интерес, вечерта, който иска да настоява. Но в 5 часа със съпругата ми ще бъдем тук и ако някой иска да се направи тест каква дарба има, един час преди това ще направим тест, но който дойде да бъде точен в 5 часа да започнем теста. Ние сме приготвили такива листи за тест. То остава за вас, никой друг няма да знае резултатите освен вас, така че ако си направите теста, този тест е за вас, за никой друг няма да бъде даден, той ще си остане при вас, но може да ви помогне. На екрана ще излизат въпроси, на които ще отговаряте и в крайна сметка, според отговорите, вие ще видите къде са вашите дарби. Защо е важен, ще ви кажа. Повече от вас вече може да имат стаж повече от 10 или 20 години в църквата. Най-вероятно, основните си дарби вие ги знаете. Най-вероятно. Но ще бъдете изненадани, че имате 3-4 дарби, на които не обръщате внимание, а ги имате като заложени. За мен тези дарби са важни и теста помага да открием точно тези дарби, които най-вероятно не предполагате или сте ги пренебрегнали. А теста ще ви помогне да обърнете внимание на тези дарби. Другите по-видимите най-вероятно вече си ги знаете и виждате къде сте полезни в Божието дело, но поне 2-3 ще имате, които няма да сте ги видели в такава степен. До сега, брати и сестри, не съм виждал човек с една дарба. Който е роден в Божието царство, има повече от една дарба. Каня ви в 5 часа да си ги откриете, а пък ако не можете, 6 часа ще бъде втората част. Другите дарби ще ги разгледам колкото така съм ги видял в Библията. Ще се радвам и ви да ми посочат някой, която не съм разгледал. Благодаря за търпението. Вече 1:10. Ние благодарим. Да, ще се радвам да се видим и на вечерния час.